Здравейте! Ще ви обясня как да си направите компот, който да струва 200 лева, понеже българите сме доста големи бурканизатори, а цените на черешите бяха доста високи, сега на боровинките по 60-70 лева, аз реших да направя компот, от риба, който цената му е 200 лева на този буркан. Слагате между 10 и 15, 20 воблера до 30, плюс-минус, оригинални воблерчета, маркови, 2-3 дафинови листа, малко черен пипер и ги оставате да отлежат. Ако като куките почне да ръждясват, ги пускате в продажба. Много важно някои от воблерите да са хендмейд, иначе няма да се получи консистенцията. По възможност да са подарък. Ако сте харесали видеото с брандирания компот на Twitch Fishing, абонирайте се и ударете по един лайк и не забравяйте да дърнете камбанката. Така ще се известявате за всяко мое ново видео, а предстоят много интересни неща.